Food All Box е първата компания в България, която се бори с разхищението на храната. Основната мисия на младите предприемачи Джейн Димитрова и Велин Керков е да се изхвърля по-малко храна. Според световната статистика, една трета от това, което седмично купуваме, отива в кофата за боклук. СЗО твърди, че само през миналата година сме изхвърлили 1,3 милиарда тона храна. На този фон 800 милиона души по света гладуват. Идеята е наистина каузална, не толкова да направим пари от това нещо. В момента имаме над 160 партньора в 11 български града, като някои от тях са малки пекарни, ресторанти, сладкарници, присъединиха се също и първите супермаркети. Все още няма голяма верига, но за сега поединично се присъединяват. Имаме също кучешки пекарни, енотеки, които предлагат вино, имаме бирари за крафт бира. Как работи приложението на Food All Box? Потребителят си поръчва храна с намаление от системата, като до отварянето на кутията изненада не знае какво точно съдържа тя. Ето тази кутия по принцип струва 12 лева и през нашата платформа струва 7 лева, което са 40% намаление. Катя Молова има сладкарничка от 3 години. Разбира за стартъпа от Фейсбук. Намират се и започват да работят заедно. Определено има моменти на такова разхищение, нали, то е голярно, но по този начин, откакто срещнахме Food Box, вече така значително намаля това разхищение на храната. Да, бих казала, че чрез Food Box се здобихме с нови клиенти, които след като идват заради своята кутия изненада, се връщат в последствие отново при нас. Идеята на кутиите изненада е, че те са с отстъпка от редовната цена, която имат в заведението. Кутията изненада с продукти от сладкарницата на Катя Молова съдържа парче торта, шоколадова топка, тарталета или според това какво е останало. Впечатление съм, че да, доста хора и колеги от нашия бранш подкрепят тяхната кауза. До момента около 10 000 потребители са свалили приложението. Най-често те разбират от приятели и познати, които вече са си купили кутия изненада. Стартъпът съвсем не е на печалба. Идеята е следващите от 9 до 12 месеца да достигне до много по-голям брой заведения и крайни потребители. Искат да излязат на нов пазар и едва когато удвоят броя на спасените кутии, тогава могат да говорят за евентуална печалба. Въпрос е да се преодолее тази стигма, че някой ще ме прецака, че храната ще е развалена или че нещо гадно ще има в кутията. Трябва да опитат, просто няма друг вариант да се разбие тази стигма. Идеята вече е осъществена успешно в няколко държави в Северна Европа и Съединените американски щати. В Италия Джейн е видяла как функционира бизнесът отвътре, а с нейните колеги са адаптирали идеята за българския пазар. В момента, предимно с лични пари, сме отделили около 80 000 лева. За последните 8 месеца, които сме ги посветили в разработка на приложението, заплати на вече петимата служители, разрастваме екипа си и също така спечелихме 10 000 лева грант от една европейска програма и се надяваме съвсем скоро да оповестим и публично инвестицията, която затворихме с един български фонд.